майка ми първа така забеляза някакви трептения, някакви щения към това, което всъщност после стана моя професия, а именно изкуството. И като всяко дете, по-детски разбира се, и после във времето тя ми е запазила някакво така едно количество рисунки, които съм правил и на земята по клима, и на масата в къщи. И тези рисунки си ги пазя. И дори си спомням така много бегло дори как съм ги рисувал, макар да съм бил много малък, че как съм ги създавал. Но майка ми първа всъщност е забелязала това, че всъщност може би има нещо в мен, което да ме води към естетиката, към красивото. Имам брат, който се занимава с съвсем друга професия. Баща ми е съвсем друга професия. Така и аз съм всъщност, така бих казал, издънката, или как да кажа, от рода, от семейството, което всъщност стана това, което съм аз. Но имаше един период, се спомням много ясно, когато аз ходих в градската библиотека в Ямбол. Преди много години, разбира се, и на втория етаж, и сега и на втория етаж е читалната. И там всъщност аз събирах енциклопедии, каталози, албуми на художници. И аз тогава предимно, такова беше времето, на руски художници, на немски художници. И така на на една маса там импровизирана се слагах, имаше около 40, 50, 60 см книга върху книга, която аз толкова задълбочено там четях, наблюдавах композиции, как се рисува фигура, природа, животни и така. И имаше един момент, когато всъщност те излизаха почивка на обяд в библиотеката и ме оставаха там. И ми казват, Цецо, сега ние излизаме на обяд, ти ще стоиш тук. И аз докъм 3, 4, 5 часа съм стоял там цял ден в продължение да не кажа месеци, но поне на 1-2 месеца. И просто добрия смисъл на думата попивал всичко, което е в тези енциклопедии, каталози, така на стари майстори. И всъщност това може би затвърди вече утвърди пътя ми, всъщност по който аз вървя и до днес днешен. И се спомням учен по математика, който почина преди години. Да, ще кажа името му, другаря Илиев, лека му пръст. Той беше много така впечатлен с обратен знак. Че това, че аз не се интересувам от математика, че не решавам задачи, а само рисувам. И той постоянно минаваше между чиновете, моята редичка, и ми хваща тетрадката и я така хвърляше във въздуха, тя се разпратушинчеше, така се разпадаше и той каза, Цветания, утре тетрадка да бъде приписана без тези рисунки отзад. И аз се прибирам вкъщи и съм приписвал така. И майка ми запази тези тетрадки. Ги наех тетрадки с тези рисунки. И другия момент, когато си спомням, че в 8 клас, когато бях, имаше тогава за първи път кръжок по рисуване. И след часовете една моя великолепна учителка, която отдавна ни е между живите, и тя ме направи отговорник на кръжока. Бяхме 7 човека. Няма да се забравя. И си спомням, тогава имаше някой годишна за Левски. Връщам много лента назад. И тя казва, сега кръжока ще рисувате за Левски, там някаква картина, нещо свързано с него. И тя всъщност ме остави и излезе в коридора някъде. И те дойдоха при мен, Цветане, нарисуваме сега един турчен, нарисуваме там по турите, нарисуваме това. И аз на всички показах според мен как се рисуваш. Там дори Левски един ме каже да рисувам там, той архитект по стана и така нататък. И тя влиза и вика, сега дайте рисунките. Събра рисунките. И каза, ами сега Цецо, тя Цецо ми викаш, не Цецо, ами аз не виждам други рисунки, освен твоите. И тя стояха, ме чака тази моя, тези рисунки всички Цецо ги е рисувал. Така че никой не може да му излъже. И това се спомня като ден днешен. Средно образование, като завършил, не че трябваше да запиша висше някъде. Аз нямах никакви щения към академия, така аз не знаех за тези неща. И тя ми каза, има един полувисшен институт в Станке Димитров за учители по трудово учение и изобретателно изкуство. То и така беше съкръщането. И викам, викам,
Викам, къде е? Аз не знам, това Санкер Димитров, къде е тя? От София, там влакът, то нямаше автобуси, нямаше и така. И викам, нито там някакви теми по литература. И тя ми намери една тетрадка, аз се изкалвах буквално цялата. Нито съм ходил на курсови по рисуване, никога не съм. Или кръжоци, това смисъл по-професионално. И с едно малко сакче хванах влака до София, оттам до Станкер Димитров, самичък, отидах и се записах там в института, дарах ми едно картонче и от Ямбол, и от региона, се спомням много добре, бяхме 17 човека за 3 места. 3 места, от които 2 момчета и едно момиче. Бях на квартира с един Стойко, дано и жив и здрав, от Бургас. А той беше на 35 години и казва, цето, това ми е последните години, които мога да кандидатствам. След 35 години вече не мога да кандидатствам. И вечерта така, лягам на другия ни изпита, ще преспивам и така. И аз затова казвам, сме заговорили с теб, че няма нищо случайно на този свят. И тази тетрадка, която моята братчетка ми даде с темите, аз я взех от сакчето и в леглото прочетах пак наново. Така, буквално на един дъх. Викам сега, утре да 7 часа на изпит. И съм заспал. И това са неща, които за първи път казвам пред човек и пред така, да носи слушание. И сънта рано аз събуждам, като това, че съм на изпит на Дюлен, и сънувам писи хилендарски пред мен, как пише, и срещам се, и взимам тетрадката и намирам темата за писи хилендарски. Тя прочетах 3 пъти. И викам Стойко, да знаеш, те така ми се пана. Бе, ти не спиш, ти се занимаваш с глупости, там така. И влиза господин Ивайл Попов, дано е жив и здрав, който после ми преподаваш по рисуване. Той беше художник. Ни казва, колеги, така ни казваш, колеги, не мога се така, подгладяхме, че още. И каза, сега не беше темата, така, и всички тръпнат, стискат палци, дано е еди кой си, дано е какво си, и той пише на ската. Темата, която аз четах. И имах 5,50 на темата. И на рисуване на другия ни беше рисуването черна задача, пак така влизаме, на едни маси, няма стативи, на едни маси, по един лист, черен материал с молив. И ни сложиха една кутия, няма да забравя никога, той е същия Ивайл Попов, кутия от обувки. На времето имаше ни кутия картони с обувки. Ние те сега съвременните модерните и едно глинено гърне. Обикновено глинено гърне. Неглиджосано. И подпря кутията на гърнето и каза, колеги, започвайте. Така. И ни казаха, че всъщност трябва да бъде до 12,5 или нещо, до 1 беше, без да бързаме, и ни бяхме по 3 на маса. Буквално така лакет до лакет. Колега, защо бързаш до 1 часа, така, направил съм, който съм направил. И я дадах, и аз дадах първи от стаята. И вън почна сега там, коли, чакай се, който се пана, ти там тъсват сянка, и то ще молив там, това. И аз дори не ги слушах, и продях по коридора и дадах някъде. И всъщност имах 6 на този изпит. И на втората задача, третата задача на другия ден, Ивайл Попов. Пак влиза и казва, сега искам внимателно, сега ще кажа дума по дума, защото това са минали колко години. Това е 82 година. И той влиза и казва, колеги, сега слушайте внимателно, записвам на дъската. Съвременна българска традиционна чиния. И аз направих една българска чиния, в смисъл в малкия кръг, една геометрия като тия троянски чинии на ръка, разбира се, с едни свободни елементи. И имах 6 на този изпит и влязах всъщност студент в университета. Той ми показа тия рисунки, казва, това са на отхвърлените студенти. Ето вижте сега, аз затова ви казах всяка дума всъщност на изпита да отговаря на това, което ще рисувате. И имаше така, мисля, че колежка беше, което беше нарисувала гумите Мишлин. Това, което е като ключодържател, с ни гуми, и той казал, какво общо има това с българска народна чиния, гумите на това човече Мишлин. После ми показа в малкия диаметър на чинията една скумрия, само всъщност скелета на рибата. И той казва, ако ви поднесат ястия в тази чиния, ще я харесате ли в тази?
после имаш там някакви полегнали голи тела и така. Няма значение. И влязах в института. Той ми даде да рисуваме един фазан, препариран фазан с една кутия пак така картонен. И той казва, искам да видя сега кой как се справи и от втория час вече ще отделя там по групи. Така. И аз се направих там какво направил и той казва, колега, той е колега ми. Ела сега тук, мен е още един колега от Перник го отдели и каза, вие сега ще бъдете ние с цялата група, тук ще бъдете. И там ми дай да рисувам някакви конкретики, смисъл, там дъга с геометрични фигури, така беше. И аз с молих да направих нещо. И излизам той, всъщност, като излизам, ми каза, колега ела. И аз тръгнах с него и той каза, трябва да отидем при директора. И аз като чуя при директора, викам, нещо, какво стана? Върви с мен. И аз за първи път влязах при директора, който други името не мога да кажа. Така. И стоя прав и директорът знам, че беше седнал, стана и той каза, другия директор, това беше другар. Казва, това е от Ямбол, Цветан Казанжиев се казва, колега, така. И аз имам впечатление, че всъщност той е така над тези неща, които ги се учава. И според мен няма смисъл да ида да посещава практически занятия, само да ида, когато има история на изкуството, понеже там е с епидиоскоп и така, и трябва да има изпит. И си спомням, както днешен, значи отидем до счетоводството, той си даде съгласието. И на една малка тънка бележка на пишната машина и пише: другарят Цветан Георгиев Казанжиев се освобождава от посещение на занятия по изобразително изкуство по рисуване. Това беше и долу с директора. И тази бележка аз се пазех дълги години. Така много тънка бележка беше. И всъщност от тогава, от този ден аз реших, че всъщност ще рисувам вече. Дори той учителски курс, който аз трябваше да карам, просто олекна в мен и започнах тогава да се занимавам с графика. Дипломата ми, тя е тук в бюджета, можете да покажа. 5,62 ми беше дипломата. И когато се прибрах в Ямбол, всъщност аз трябваше да отида в отдел просвета да се представя, че съм завършил. Така беше. И те ми казаха, брат Казанжиев, с тази диплома, където решите, може да в Ямбол, в което училище, ако имате привез, където искам аз. Ако не, нали, така. Аз така да че просто вече оттам ми мина малко желанието да бъда учител. Защото аз, докато учих 2 години в Станке Димитров, аз правих 4 изложби в младежкия им дом. Те нямаха тогава галерия. И си спомням, като ден днешен, Николай Анакиев, който после се запознаме, той е от Станке Димитров, и Ивайло Попов ме запозна с него. Това беше младеж. И имаше в центъра, аз не съм ходил от тогава в Станке Димитров, само знам, че института го няма вече като сграда. Всичко е ликвидирано, то не съществува никъде. Го няма там, едно площадче беше. И си спомням, че Ивайло Попов ме запозна с Николай Анакиев, той имаше в една църквичка малка в центъра, имаше 5-6 платна и ни пейзажи. И той каза, вика, това е, той вече Цецо ми казваш, не Казанжиев. Вика, това е Николай Анакиев, тук наше момче, в смисъл от града. Не наше, от града, който е така, виждаш сега художник, така, запознава. И с Николай се познавам от тогава и когато взех наградата в Стара Загора на квадрианалето, не това последното, предпоследното, и той дойде при мен, Николай, и вика, Цецо, помниш ли кога се познаваме? Любен Генов вика, Цецо, аз къде се познавате, какво е, що е? И аз му припомних, той вика, ти ли си това момче, дето, смятай, коя година е това нещо? Значи тия 4 изложби са там минали вече в младежкия дом. Аз правих сухи игли на плака от рентгеновите снимки, защото аз не бях чувал за цинк, не бях чувал за сярна азотна киселина. И само казах на Ивайло Попов, който ми предаваше, към Ивайло, искам да ме срещна някой, който прави графика. Аз искам да работя графика. Графиката се появи вследствие на тези часове безброй в читалната в Ямбол. Аз тогава намерях на Рембрандт офорти, на Домие,
на Дюрер гравюрите. Така. И още тогава не че живописта не ми била интересна, така думата интерес може би не е точната, но аз се влюбих в штрихна. Просто викам, това е изкуство. Просто това е как го е правил, как ги е разяждал, Обаче нямаше никаква, имаше една технология на Евтим Томов. Обаче тя ми беше непонятна, защото тя беше написана много висок стил. Аз не бях подготвен за това да го приема. Като четя го, обаче трябваше някой да ми разясни технология, как е така. И Ивайло Попов вика така, щом искаш графика, качихме се на последния етаж, едно хранилище. И видях тогава за първи път преса, графична преса, ученическа, с не малки добавци. И той каза, това е пресата, тук можеш да работиш, аз каквото мога ще ти покажа. И се спомням, че ме запозна с Богомил Тодоров, няма да го забравя, 100%. Отдавна няма да е жив, предполагам, защото той беше тогава на възраст и казва, той е мой приятел, той ще каже. И се спомням, че той ми даде една бутилка Богомил Тодоров от боза с азотна киселина. И казва, това е много опасен, това е киселина, да не се залееш, така. И ми изкара едно, колкото кибритна кутийка, една такова парче цинк, на която той е работил и дори се казваше концерт на отпечатъка. В гръб една фигура на едно пиано. Много малка. И аз вече с лупа там я разгадах штрихите, начина на кръстосване, така. И казах, Богомиле, той като баща може да ми беше тогава като на възраст, покажи ми. И си спомням, дойде там в моята квартира, една ваничка, как се разжажда, как се това. Първи опити. Знам, че на ръцете ми накапа киселина. Аз защо не го заблязвах. Той като тук ще пожълтеят пръсти, викам, няма. Обаче цинк също тогава се мираше много, много трудно само в печатниците. Клишета, които правяха това околошки на учениците. И Ивайло Попов, на негов колега Балтов, мисля, че се каже, който съпругата му работи в болницата. И женичката ми донесе употребяване рентгенови снимки на студента от Ямбол. Аз бях студент тогава. И аз спомням на една смивка ги изтърках, така станат прозрачни. И си спомням, някъде тук имам още някакви отпечатъци от сухи игли. И ръцете им бяха надрани, защото начин, по който се изчистват, беше много и сега. И аз по коридорите, моите колеги, така, с никакви дрежки направени, аз в коридорите минах с една престилка, целият черен и те сема така заглеждаха. Излех от атлето, защото се измарям така. И отпечатвах и така, и Ивайло Попов идваше всеки на обяд, ходиш там в стол до обяд, да вика един кос направил. Кога ги прави? Мога ли това направи? Така. И тогава направих 4 изложби графика в Стенкия Димитров, в Младежкия дом. Се наех едно ателие, една стаичка в едно блокче за работа. И си бях събрал някакви средства и купих тая преса, която е в момента тук. Тя ми е първата преса и последната. И започнах да печатам, да правя неща и този наистина много добър художник и човек, Коста Стоянов, дойде, намерил на къде съм, не знам къде е чул за мен, и дойде при мен в той едно мазе, така беше. И вика, ти ли си, вика, Цветанка за жив, да викам, но аз съм, да. И оказа се, че той е завършил графика. И казва, искам, вика, да видя какво правиш, така, защото аз съм завършил графика. И аз началото ми го взех на сериозно, трябва да бъда откровен. Викам, добре, това правя. Правих много форти вече, на цинк, черно-бели, разбира се, така. И участвах за първи път, имаше изложба в Ямбол, участвах за първи път на изложба на групата. И аз носех 4 листа, даже не бяха рамкирани, черно-бели, т.е. цвят никой не правиш тогава. И понеже никой не ме знае в Ямбол, и всички неща бяха закачени на стената, цялата изложба, само моите листи бяха на пътни стъкла на земята, на пода, под лист, под стъкло. И аз
Даже бях благодарен, че са приети, защото имаше жури, тогава Иван Димов, Газдов, кои си идваха. Аз не ги познавах, те казаха, сега тук да гледат картини. И след откриването на изложбата, така бях пред галерията и той дойде при мен и вика, сега къде ти там, дете си ателието, искам, вика, така да го освободиш това помещение. Той ни каза. И ми даде 2 ключа, няма да забравя така един жест. И казва, ние имаме една къща от общината, която е дадена. Там сме 11 човека. Има едно помещение празно. Една стая, която искам да се преместиш нещата там и да бъдеш с нас в тази къща. Това няма да забравя и аз направо ми се разтопча сърцето. Край краща, този човек го виждам за втори път. И всъщност тогава почна вече по-професионален така път. Участвах вече в ямболски изложби, в АМХ, Ателие на младия художник, не знам има ли сега АМХ, няма ли. Така. И беше до 35 години. И понеже аз бях много млад тогава. И Коста Стоянов ми каза, ако искаш да кандидатстваш АМХ, е хубаво, казва, да те знаят, да кандидатстваш в София. И аз казаха ми какъв е регламент. Трябва да нямам по-малко от 4-5 национални изложби. И викам на Коста Стоянов, викам, Коста, викам, аз имам получен, аз имам на 10-15, на мое се 20, и той, и тира ми и провери и се оказа, че имам 32 национални изложби по него време. Така, и аз ги оставях нещата и се прибирам с влака, нощния влак, 10:20 вечерта. 5 часа от София беше до Ямбол. Аз съм бил на 25 години. 25 години. И във влака, дали от емоции, дали от нещо, и аз получих нещо и не се чувствах добре, и кондуктора спомня, извика бърза помощ и ме чакаше линейка на гарата. И аз с празната папка в линейката и се оказа, че аз наистина имал съм стенокардия. И 9 дена бях в спешния център в кардиологията в Ямболска болница. 3 човека в една стая, над нас имаш само една лумцентна лампа и един такъв часовник на гарата. Просто броиш минути. Там нищо повече. И отивам всъщност до галерията, да им кажа, че съм излязъл там с Коста Стоянов и Коста вика сега, викам първо споменавам, много големи приятели бяха. И той вика сега, той даже ми каже Цецка. Цецка, слушай сега, как се чувстваш? Викам, добре, нищо няма, просто трябваше. Сега иди да купиш една бутилка коняк по море. И викам, Коста, и вземи едно парче кашкавал. Няма да забравя като ден. И не те чакам тук в галерията. И аз, имаш ли пари? Имам пари. Взех, отивам и те бяха Ганчо Карабаджаков, Николай Димитров, Донан Делчев. Бяха много народ. И вика, сега знаеш защо къде те искаме? Защото си прият в Ателие на младия художник. Си прият, дет си носил крафките и така. И аз така бях шеметен от това, че от първия път съм прият. Нали? Казах, че има хора, които кандидатстват и отворени и така. И всъщност тогава започнах вече малко така с упование, с малко с сигурност в себе си. И продължи да се бачкам така. В смисъл да се работя като процес, като това, с кисина, с отпечатъци, с пращане. Тогава се спомня за първи път получих едно писмо от Полша, от Лоц, всъщност. Там е международни трианали на графика малък формат. И аз направо душе ми спре сърцето от това, че никой не ми знае. Името никой не ми знае, пък пише Цветанка Заджиев на плика на английски. И аз си направих така, тогава някакви опити за цвят бях направил и пратих 5 цветни отпечатъка. Пратих ги и всъщност получих каталога, който е тук каталога, това е 96-та година става, и имах награда за графика малък формат. Всъщност на четвъртото вече международно участие аз получих една награда в София за графика малък формат, която е тук закачена. И си спомням там колегите казаха, Цецо, така е, вика в България. Първо трябва да те оценят чужбина и после тук. В тази връзка ще ти кажа нещо, което така се случи с мен
И пак си казвам, че няма нищо случайно. Един много голям български международен художник, който се казва Стоян Цанев, лека му пръст, в Бургас, по някакъв повод там имаше мои графики, цветни графики, 65 на 50, и той дойде при мен и ми казва: Цецо, аз съм Стоян Цанев, това, което правиш, казва, ми допада, не казва хареса, допада ми, и според мен, вика, си на прав път, макар че в графиката като изкуство винаги има какво се желае. Това му бяха думите. Без някакви хвалепси, без някакви неща. И той ми даде някакъв телефон, тогава нямаше мобилни или какво тогава беше, и каза: ако имаш желание, имаш време, обаждай ми се, така каквото мога, аз ще помогна. И само което той ми каза, само това да си говорим, ще разбереш, че пак има полза. Без да... Така. И аз се почувствах буквално по-ласкан тогава, че един такъв титан за България всъщност идва при мен да се запознаем така. И след това ми даде буквално допълнителен импулс, допълнително някакво усещане, че всъщност съм на прав път. Защото той ми каза: вика, на прав път си, но винаги може да се желае още. Това важи и за всичко, което е свързано с изкуството. И казва: аз съм една вила в Ичара, беше с един джип, кача се на джипа, да дойдеш да видиш къде работя и ще върна по-закам. И ме закара в Ичара и се спомня така, много скромно живееше, и вика: сега каза, че не яде месо. Викам: боб обичаш ли? Бял фасол. Викам: да. И отново гърне, като аз се правя боб, и си говорихме около, значи това е към обяд, до към 5 на 6. И аз не усетя, той там някакви гъбки се беше изварял, някакви такива за храна. И той вика: знаеш колко е сега часа? Вика: 6 часа. Вика: виж как ми на времето. И от тогава така едно искрено приятелство. Той ми открива, между другото, всички изложби в Бургас. Не помня, но са на 14-15. От тогава членувам в Съюза на български художници. Далечната 89-та година. И всъщност това е по покана, не покана. Ганчо Карабаджаков, леко му пръст, много големи приятели бяхме, и той ми каза: Цето, що не кандидатстваш за член на СБХ? АМХ се вика, там като трамплин. По принцип така е. Не, че може да стане член на СБХ без да бил в АМХ, но вече цомта знае, така, мисля, че няма да имаш проблем. И аз имах неблагоразумно, казах: Ганчо, защо ми да ставам член на СБХ? Сега това, че съм АМХ, няма някакви, поне аз не усетих да се някакви, така, някакви плюсови, как така. Сега, това, че там, че се върти името някъде, викаме: това аз участвам в изложби и в чужбина си участвам. И той не ти пречи, не ти е излишно, каза. Не ти е излишно да станеш член на СБХ. Само това ми каза. И аз тогава, защото много графика бачках, и рамкирах. Беше така. Изискването беше 5 отпечатъка за графика и 3 живописли беше, нещо такова. И аз рамкирах 5 големи
графики в рамки и ги замених с кола и всъщност го оставя ги и жирото е било след няколко дена и ми се обадиха, че безапелационно, просто от първия път, без никакви. Аз там и биография някаква оставих, имах вече биография така завидна. Помням, така имаше един магазин Пенчо се казваше, който и си спомням, че на месец ми се полагаше Лепранк буржуа, мастилографка, една тубичка и 5 листа 50 на 30 на 50 или 50 на 35 листи. Тоест аз си плаща, това не може да вземеш повече. И на месец се полагаха по един лист цинк, който беше 50 на 2,50. Бяха така на това и там нагъваш, тежат много, аз съм носил по влака и така. Това беше ограничението. Не можеш да вземеш примерно 2 тубички, 3 тубички. Ако решиш да правиш изложба, трябва да отидеш при председател на ЦБК, да ти даде там някаква вода, че примерно колегата Росен ще прави изложба в Стара Загора и му трябва 3 листа и да кажем и 50 листа. Имаме тук един клуб на деците на културата, който го няма от 20 и колко години. Там събираме на времето, защото беше клуб на деците. Там театрални, музикални. Ако искам примерно табида, ако не дойдеш на обяд да хапнеш, табида вечерта, то нямаш къде да се ходи тогава. Но вече отдавна той го няма този клуб. Всичко е пръснато и колегите вече виж какво време трудно живеем. В смисъл вече като общуване, като така. Трудно, аз поне не контактувам лесно с колегите, никакъв конфликт нямам с никой, не ме разберете. Но всеки е обсебен, всеки е пръснат някъде в събрани там по двама, по трима, които не е лошо. По един, по двама, трима. Аз съм тук, както Ливен Генов, имам го в словото написано, мога да ти го покажа. Казва, Цецка Занжиев е единак. Това е едно изречение, което е това. Което каза на словото. И аз се доложих, така да към Биливо, писа с работа. Зато така е. Ето нито в София идваш, нито си някакви там с някакви там компании, нещо, нали, така. Ти си бачка си, пращаш си картините, е сега в София. Пратих работа, нито отивах на откриването да кажа, аз съм еди кой си, ти си еди кой си, примерно. И много самотиния така, защото, пак цитирам Стоян Лекон Пръст, казва, истинската картина се прави в абсолютна самота. Много мисли от него, които са ми така като настолна книга. И съм сигурен много и той каза, Цецо, запомни от мене. Има колеги сега, нали, казват, за пленери и така, обичат компания, обичат нещо така, да има хора така да ги ласкаят, нещо така. Това са вика така несериозни неща, той така каже. Трябва да си сам с себе си. Сам себе си, няма значение дали си в туалетика, дали си някъде или къде. Има ли повече от един-двама човека, вика, нищо както не можеш да направиш. Ще направиш картина, не че не може, но тя няма да е казва истинска. Истинска картина е в това. Го запомни, го казва от мене, сме се говорили много пъти. Трябва да си вика някъде наистина, вика сам със себе си, с мисълта и да правиш нещо. Не си ли сам, осамотен, да? Не става истинско. Това ми казва. Не става истинско. Става, но не е истинско. А когато говорим за истинско, защото казва, истинското остава след теб и след мен. Не остава там, правил си нещо за някакви пари, взел с паричките, добре, хубаво. Истинското, и дори сега в тази връзка ще кажа пак една мисъл на Стоян. Стоян ми казва, Цето, когато правиш картината, няма че какъв жанр, графика ли, живопис ли, пластика ли, керамика ли. И казва, даже ми е така, прозира ли, казва, банкнотата. Да? Хвърля, вика, това, което правиш. Прозира ли банкнотата. В смисъл да го правиш за пари. Значи, сега не че има някаква рецепта. Когато рисуваш, значи има един така момент, когато правиш картини, живопис, нали, или пък графика или рисунка, правиш и когато усетиш, че всъщност се получава, защото има така един нещо, някакъв, така неписан някаква такава, отгоре свише, както казва Стоян. Всичко е, казва, свише.
това е, вика, така се прави изкуство. Той ти подсказва кое е истинско и кое е за продажба или пък за подарък или пък за така. Но има един момент, когато той даже така казва, художникът казва, трябва да учи или да знае как се слагат боите върху платното, по какъв начин, начинът по който се слагат, с какви бои се рисува и горе-долу така, в такъв смисъл колорит, какъв колорит да използва. И той казва, колкото си по-пестелив в цвета, резултатът е много по-голям. И казва, всичко друго е свишетето. Това го запомни. Няма рецепта как да правиш композиция, как да направиш фигурата, пейзажа и това. Ти правиш нещо и казва, то просто ти се дава. Ти си изпълнител. Просто го сътворяваш, го правиш. Всичко е там. Правя като 3, 4, 5. Правя от тези 5 отделям една, даже някакъв път не отделям една, или страната е довършвам и казвам, ето това е. Другото не, че не е картина, пак се подписвам, пак, но е друго. Да, друго. Но това, което е, ти чувстваш, че това, което си правил, което е истинското, е това. Другото го правиш по изложби, там даваш го, подаряш го, там и така. Просто е... Много са истински нещата и той казва, наистина живота е много кратък и трябва човек да оставя след себе си наистина нещо, което така да го запомнят първо с добро и да го запомнят наистина с професионализъм, като добър художник. Иначе ставаш, казва, един от многото. Имаш един лав, така израз, ставаш графата и други. Просто така. Просто трябва да се стремиш наистина така в този кратък период, когато сме живи и може да си в съзнание да работиш, да оставиш наистина нещо, което е лично твое, което един ден дори само името, там, сигнатурата е твоя, да каже, това е еди кой си. Да си доказал във времето, да си оставил нещо във времето, както сега ще цитирам много в един филм там за Стоян Бошков, който каза, моята цел е там в галерията му, който е в селото, където работи, да бъде като това едно камъче, което да се намери място в това, цялата мозайка от художници изкуство, да бъде там една малка палца, една камъче малко. Ето, кратко и ясно. Както започнах графиката, аз съм работил буквално 25-30 години само графика. Просто това е един огромен процес. В смисъл не може да кажеш вече, когато наистина си достигнал някакво ниво на графиката. Графиката постоянно сега не говоря за IT там специалисти, за компютъри, аз си говоря за това, което се прави на ръка, което се отпечатва в такъв смисъл. Не с някакви технологии. И една техника води след себе си още 3, 4, 5 нюанса, допълнителни техники. От един офорт може да направи да стигнеш до прегета, до мокро преге, до цветно преге, така, до акватинти, 1000 вида и структури и така нататък. И дори един момент, когато всъщност отпечатвах цвят и всичко, и този цвят, който е отдолу, който идва през самия отпечатък, ми почна да ми действа вече като цвят, който се прави не върху хартия, а върху платно с структурата. Първото ми участие в международно квадрианале на живописта в София беше 1995 година. Аз преди това правях графика и 2 години, мисля, че преди това започнах някакви опити за живопис. Казвам опити, признавам се. Платна, заливах с нерелеф и с така, винаги съм искал структура в картините. Много рядко съм правил, даже мисля, че не съм правил точно гладка живопис, но няма значение. Това е вече начин на мислене. Цялата Шипка 6 беше международно квадрианале на 4 години изложба. Цял свят живопис. И всички знаеха, че аз рисувам само графика, печатам така. И аз реших, знаех за това квадрианале, някъде бяха обявили, че има квадрианале на живописта, международно, с жури, така. И аз отидах си купих 2 платна, 1,80 м големи.
и ги правях след 6 по 7, когато те 6 по 7 колективните да пият ракия в клуба на децата на културата. И то беше много горещо време тогава. И те, аре бе, цето дай, викам, ще дойдат малко. И те тръгваха, и аз се заключвах външната врата, имаше една външна врата, и варях платната, и ги заливах, и ги правих, и ги поливах, и примерно по 2-3 часа съм ги заливал да съхнат, после върху тях други неща. Правил съм първи общи. И стана според мен нещо на този етап. И съмнаха и аз, когато трябваше да ги занеса, автобуса, нямаше с автобуса, аз участвах с двете платна бяха приети, бяха хоризонтални, за мое очудване. И двете бяха приети без рамки, колкото са така. И дори имаше колеги, така, който не беше прият. 50 на 50 е дал, викам, защото 50 на 50. Това е международно, трябва да са по-голяма информация. Това. Добре, после как ще я продам? Кой ще я прави? Тази голямата картина, кой ще ме купи? И ето, стигаме сега до това. И аз тогава вече пришка ми излезе образно казано на езика да говоря, че значи, не трябва да мислиш, примерно кой ще я купи. Значи това е международно квадрианалия. Това е от цял свят, международни жури, награди и така. Ти не можеш да дадеш една работа 40 на 4 и 50 на 50. Примерно. Всъщност 96-та година в Лодз, като бях, когато така, че имам награда малък формат графика, се запознах. Бяхме 5 човека, имам ги наградените, ще кажа пак снимките. Тошими Китано, един много голям график. Той е толкова, че обаче е много голям график. И той дойде при мен. И моята съпруга, тя знаеше английски, и говорих с него. И тя ми каза, че питата дали си правил заложба в Япония. И викам, бе, Иляна, това е 96 година, коя е Япония? Той отишъл там, показа мои неща, в смисъл, заснели ги, какво, графиките, които да. И всъщност аз направих първата изложба в тази галерия, като тук имам, аз имам много голям архив. И те ми казват, т.е. ми пишат, примерно формат 45 на 25, примерно, 5 броя. Формат 10 на 10, 10 броя. Значи не каквото искаш ти, те според това казват, тук ще има примерно 10 формата 10 на 10, тук ще има една 60 на 50 и трябва да съобразиш с тези. Това е формат. И аз рязах тук плочи, всичко трябва да спазвам там, те искат пенатични, там не е 10,5, трябва да е 10 точно. Рязах тук, почнах да разряждам, вече бях много щастлив, че от Япония някой прословите са видяли там, той е показал, заснел 5 неща, които съм участвал там. И направих 5 изложби. От една направих 5 изложби. В тази галерия първата, която правих, 3 изложби. АЦС. През 2 години. Да, преди още това и дори така снимка на съпругата, на неговата съпруга и на галеристите. Двамата, които те са мъж и жена. Искам да кажа, че всъщност апчите сянето. И аз тогава как няма да бачкаш. Постоянно това. И когато беше последната изложба, се закри и той казва, вика, аз съм записал на една екскурзия Белорус, къде беше, и България, Пловдив, не София, Пловдив, и казва, ще бъда в хотел Лайпциг. И седам долу, той като ме видя, като смучи пътек. И остави, като ми се хвърли, горе той, така, и като почна на английски, и тя вика, само ми къде деца целува, вика, моля се пред хората, вика само, да. Защото имаше хора долу. И той каза, че и всъщност ми донесе откупките от 5 изложби. Тоест два. Сваля раничката и си падни пликови. Аз 1-2 плика пазил с печат от галерията, кое е продадено, кое е разделено. И той е писал, а пък преди там, може да покажа, смисъл какъв процент взимат от откупка, от това, ти какво взимаш, галерията какво взимаш. Всичко е, при тях е с запитайки какво няма 40, май беше 35, път беше 40. Няма такива. Ами те много хора, всъщност, значи аз, когато участвах в тази изложба и преди това почна някакви малки формати да правя, разбира се, някакви опити там с, като графиката, заливам ги. Аз никога, Росен, съм се ръководил приятели от
някакъв принцип как трябва да се прави примерно графика, как трябва да се прави живопис, по какъв начин. Значи аз, може би, защото не съм учил, като някъде даже в Америкацията, много хубаво, че не си учил, да се деформират. Това ми каза. Че просто ги правиш от душа, правиш ги каквото. Аз цял живот съм експериментирал, аз затова почнах и графиката. Експеримент за мен е водещ. Няма значение платно, върху стъкло, върху това. Значи, почнах да правиш някакви заучени движения. Така трябва да бъде. Пък и така съм виждал, че пък еди кой си така, а пък това. Значи, душата ти, съзнанието ти подсказва какво трябва да прави. И аз, както виждаш, всички ми картини са плод на една импровизация. До последния момент импровизирам. Никога не съм старал към някакъв, даже не и стил, към начин, в смисъл, как да изглежда завършена картина. Аз до последния момент правя нещо там, нещо, не се ръководя, примерно, ти как работиш, или кой си как работи, или пак или кой си, примерно. Това е индивидуално, трябва да. Защото после другото е много страшно, ако се приближиш до някой, да не сещаш. Според мен трябва художника да бъде много деликатен като начин на работа, смисъл. Ти можеш да заливаш на картина на пода с кофе да я заливаш, в такъв смисъл. Може да правиш, да вдигаш там, да се получат някакви ефекти и това, но трябва всъщност да преследваш една твоя философия, лична философия. Всеки си има, поне те си мисли, както аз имам, както предполагам ти си. Не да чакаш да стане нещо случайно, защото на случайен принцип винаги може да се получи нещо. Тук виж как ми харесва, така. Но винаги трябва да имаш една така неписана цел, някаква философия. Буквално как да. Не казвам, че какво трябва да изобразиш. Може да изобразиш и ти правиш различни неща. Може да сложиш едно петно, една точка, една линия, но точно да знаеш точно място къде е. Защото иначе малко изглежда случайния ефект така не винаги ти помага, защото този, който наистина разбира и който ти гледа картините, може да каже сега, добре, правил си, това е хубаво така ефекти, обаче така малко случайно така. Тук се е получил нещо така, ние че трябва да бъде всичко в някой канален ред да бъде. Но това е чувство се възпитава, което слагаш, прибърсваш и да си казваш, чак, спираш. Преследваш, това е пътят. Аз това много изложи съм кръсал пътят. Значи това нищо не е случайно. Просто почваш от празното платно, заливаш нещо или пък така отсеждаш и може да остане цялото, да има там някакъв ефект, някакъв полутон, да кажеш, ето това го оставам, пример. До него, примерно, го претъпявам или пък го наслагваш, обаче това. И после вече го съпоставяш това, което си направил, до някъде до платното, примерно, с еди което е в другия край нещо. И да направиш някаква концепция, някаква връзка. Емоция да не е така да стои. Там се разработва много, примерно, а тук се го оставя така, като недовършено. Това са неща, които се възпитават. Това никой не може да го каже, Росен. Никой няма нито и професор, никой той ще каже, слушай сега. Изкуството води към твоя път. И ти твоя път трябва да не го изневеряваш. Така, защото нормално е човек така да хареса автор, да хареса петно, да харесва някаква структура от еди кой си каже, виж сега, аз горе-долу ще направя горе-долу. Ти взимаш горе, Росен, взимаш повърхността пред, взимаш дето е над водата, горе. Не движаш долу, което е истинското. Гледаш горе, там получал с някакви ефекти, нещо там залято, тъмничко, хубаво. Обаче, то няма нищо. То е само някакъв ефект отгоре, който няма и там до него сложил някакви там други, сложил две там нещо измишлотен разговор. Това е някакъв ефект, който аз мога да кажа и всякакъв хубав ефект се получава. Ти сложиш малко скатив и готово. Но това не е изкуство. Ти трябва да го изстрадаш, ти трябва да ти в главата, трябва да го изкараш отвътре, но то трябва да отлъжи, трябва да доби някаква магма, някаква така гъстеност да бъде. Не е само някаква там нещо изословно, тук хлебчик ще направя червеничко, малко синичко, И затова човек трябва наистина, когато прави, не да ги прави на килограм. Аз познавам колега тук, той казва, аз 3-4-5 картини на ден правя.
Как ще правиш 4 картини? Правих сега. Продава се. Няма лошо. Нищо лошо. Трябва да се убеден в това, което правиш, истинско, което правиш. Говоря за истински картини. Не говоря за продажби там и за рада. Да правиш и кажеш, това съм аз. Един ден на това нещо, там, което съм правил, няма срамом да се подпишеш, да бъде някъде. Аз много обичам това да е истинско и не е истинско. Просто трябва да... И пак казвам, значи, колкото може един съвет към колеги, към всеки си работи, всеки си мисли, но с колкото може по-малко изразни средства е по-голям ефект. Значи това ти трябва да възпиташ това чувство в себе си. В художник. Значи няма рецепта. Но така, от тук ще спреш, тук сега ще изтриеш, ще го притъпиш. Това. Аз съм правил, картини съм идвал 2-3 часа вечерта и съм правил, примерно тук съм слагал това всичко е боя. Слагал съм това, съм ги заливал с разни такива с масна боя, с сикатив, отгоре, с това. Просто експериментирам, защото за мен няма нищо чудно, в смисъл няма нищо така и сега, що трябва с и що трябва с користен, пък нещо само да пука. Не. Значи правиш си го и съм идвал 2-3 часа съм идвал тук, примерно хоризонтално да я дигна някъде да се отаи, защото аз ги отаявам някъде, да отаи някой страната. Един орел, който се е получил, с нищо друго не може да получи, освен със себе това нещо. До него може да правиш каквото си искаш. Но това е и като и в тези последните ми работи, къде са царяйте и са. И така си мисля, че и после като се появява, че не мога да спад до страната. Държал съм 2 часа. И то ти ми вече в главата. Аз съм се облекал с живота и го казвам и пред камерата, казвам го и в интервюта. Защото някой, ти трябва да ходиш там, занимаваш се, то като хоби там, нали? Викам, не. Викам, моето е начин на живота. Аз съм се облекал, когато в Станкето и сега това пропусна, когато се прибирах от Станке Димитров, вече го завърших, с нов сакче, няма да правя в вагона. И си казвам, Цецо, до тук с учителя искам да стана художник. Това си го повторих 3 пъти, няма да забравя във влака. Така. И наистина от тогава, всъщност аз това учителска професия, не че не е думата мразя, не че, но просто не е за мен. Може да бъда учител, може да бъда сега с пенсия, с хубава, изобщо няма, но нямаш да бъда това. Нямаш да бъда това, което съм. А пък мен, това ми е живота, това, което ще стане след мен, в биографии, в каталози, в виж, такива каталози на много малко хора ще видиш толкова. Нали? Аз дори казвам, една картина се гради, се създава, тя не се рисува. Рисува се, примерно, когато правиш, например, пейзаж нещо и планина, примерно. Това е рисуване. А това моето не е рисуване. Това моето е, то е състрадание, то трябва да го изкараш от душата си, тези направените ефекти или пък структури и да се знае, това не е да се да се нарисуваш там нещо, да е така. Нарисувах една картина. Пример. Не обиждам никой, не засягам никой. Но има разлика от това нещо. Има. И когато експериментираш, когато така наистина правиш, вадиш нещо от душата си, вадиш нещо от твоето вътре, тогава е истинското. Имаш един период, когато, честно ти кажа, когато не ми се влизаш тук. Честно ти кажа. Не ми се влизаш, просто вече всичко ми се обезличи, всичко така стана нещо, викам сега, каквото съм правил. На тая възраст. Дори ми беше минало през мисълта да оставя много, да занеса с една кола на галерията и да кажа, подарявам ви 50 картини, 50 акварела, примерно, тук или там нещо. Честно ще кажа, просто не намирах смисъл да продължа след това, което ми се случи, защото просто се усъкатих душевно. Така ми се смачка душата. И аз затова съм казал друг път, че живота ми не е с гъна, а на 4, просто като пакет. Закапсулувах, влизам в атлето, да нахраня котенца, дете казах, не храни, и излизах. И ходя до парка, главата ми се пръсни, защо не бачкам, моята тъща дори сега си подлих, тя като ти какво ще преватиш, как може да не работиш, сега случило и се нещо, аз съм майка на мен, ми мъж, но ти моля се, трябва да продължиш, ти трябва... Защо не си работил? Моля се като майка, моля се да работи. Трябва да преодолееш това. С работа трябва да преодолееш. Иляна вика, няма да е радостна на ония свят, да е щастлива, ако ти не работиш, не се развиваш.
И всеки ден ми повтаря това нещо. То трябва човек, аз за себе си, че просто трябва да се взема в ръце. Значи аз тази изложба, която правях акварел, бях почнал така и тя вече, когато почина, аз бях направил 90% от акварелите. И след това, като вече почна така, вече беше голяма мъка, тук бях сложил една плоскост, тук заливах, правях така. Точно ги, сега ще кажа, аз ги провизирам, аз никога не съм правил по някаква рецепта. И акварел, и живопис, и всичко, и графика. И Марин, като ми откри изложбата, и аз казах, че посвещавам, имаше снимка на жена ми, и казах, посвещавам на Иляна, така, и казах, че съм направил не повече от 10 малки акварела, след вече, като разбрах, че е починала. И Марин вика, слушай, ти си вика цецка за живе. Малки ли ще правиш? 5 на 5 ли? 25 на 25, ти си цецка за живе. Ти си длъжен да изплуваш, длъжен си да се върнеш от там, където си загубил. Ти просто трябва да се върнеш. Значи наистина загубата е огромна, но просто ти трябва да продължиш, ти трябва да се върнеш в твоята отбивка. А не, защото аз си казах, викам, аз съм напуснал просто моята аура, просто някъде, не знам, че къде не мога да се събера. И той на откровението говорите си. И така, както аз ти говоря, се обърна пред хората и казва, аз те моля, като приятел, защото съм ми приятел, да се върнеш там, където беше. Това му каза на това. И така, дано приятели успеят да се върна.